çoğu. Haydi Alexa. Evet ver. Pas. Ay. Zad garbom ya dali. Ну чуть тайм играет. Давай на Торресу, другая сторона. А, чак енди е бърза, е и вторе се. Браво, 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 браво
Здрасте. Duspa. Дуспи спас. Айде, давайте нам придем. Давай, давай на Алекс. Давай. Излези, излези. Гуни-гуя, гуни-гуя. Давай туре! Браво! Караха го е това злата ми.
Похапахас. Que tens que comprei. Айде, Жор. Давай, Втория! Давай, Втория! Е, заугради как бы там. Айде. Айде, добре, добре. Тия бабунки как не аспира. Братан. Ай, фанет, иди точка хората! Айде все, вътре. С левия крак трудно рад. Браво е. Браво, момчета. Браво, Яск.
Добре, добре. Държеше го, държеше го това момче. Браво, Ангелчо. Браво! Браво, Вили! Браво, Таре! Ари, Георгия! Баско, право! Браво, браво! Браво, Ангелчо! Вили! Няма нищо, няма нищо, айде ги райте. Браво, Алекс. Браво, Алекс! Айде, влизайте бе! Айде, Ангелчо! Ей, това е! Ари, Ари! Вратата празна! Лошо.
Ето. Браво е. Браво е. Ей, това е. Засада, засада, засада. Засада, засада. Кой бая по-рано я дигна сръничния. Излезе. За нас или за тях? Бързо, бързо, гледай матча, има време, хайде! Браво! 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 Бра
Ja stiga. To. Ej, to je pas. Ай, пак не лез. Жоро, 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 стига! Жоро, спокойно, имаш един жълт картон вече. Само до успи да няма. Айде бе, връщайте се! Браво, Делчо. Идите, рикошети. Добре.
Вили, ти си. Браво, Вили! Айде, браво, айде, Алекс. Силно, бе! Силно, ме, тя се върти тази топка. Абе, силно, бе, Алекс! Не може да на крака. Айде, Торе, дай! Ей, това е, дай! Подай, бе, Торе! Дай, ще има напряжение.